Здравейте, фенове на YouTube, аз съм Soccer Jim и днес ще ви покажа как се вложи сървър. Значи първо влезете в изпълнение или run, ако не е на английском. Пишете CMD и ето го CMD-то. Сега остава само да се здобием с IP. Влизате в вашия браузър и пишете какъв сервер искате да намерите. Примерно аз искам да намеря онлайн сервер. Ето го. Ето тук, примерно, аз искам от тук. Взимам си извирате сервер, си взимате IP-то, копирате го само в то си копирва цялото, така че ще го направим само така и пишете inc IP-то, махате това, което и аз, и пишете -t, -l и ето започва да входи сървъра. И така, входите. Това беше всичко от мен. Аз съм Soccer Jim. Поздрави! Чао!